Хей, здравейте, аз съм ваш любим и единствен аниме канал Soju White. Благодаря ви много. 77 саба, бойс. Thank you very much. Fucking shit. Днес си говорим за следващия раунд на Рагнарок. Шива срещу Райден Тимън. Така, нека да направим ревю на тия двамата something. Нека да кажем кои са. Кой е Шива? Шива е бог на дестръкшена в хиндуизма. Мисля, че не съм много убеден. Но както и да е. Той е много готин пич, който раздава главички. И за пауъра му е много просто. Става флеймбоен бой, който става много бърз и може да се телепортира. I guess нещо от този сорт. И също може да пали неща с краката си, защото обича да танцува. Нещо от този сорт. Окей, както и да е. Райден Тимън. Райден Тимън е готин човек, който също обича да раздава главички. Така, неговата сила е много интересна, свързана с неговото бакстори, което е като се е родил и като се е станал малко по-голям, нали, не е бебе. Вместо да има кости или нещо от този сорт, цялото му тяло е направено от мускули, при което се случват там някакви контракции или нещо от този сорт. Той оправя този проблем, оправя се по-точно и почва да тренира сумо. При което много му хареса сумото, само че след като почти убива един от противните си, той се отказва, отива да помага, осъзнава, че помагането не е за него, отива пак да се бие и умира щастливо. Което, окей, няма лошо. Пак неговата сила, благодарение с Divine Weapon му, може да контролира мускулите си и става нещо като Луфи. Нещо като Луфи, не съм много убеден. Окей, може да му поправите, както и де. Не ми харесва този файт, защото файта завърши по много тъп начин. Реално погледнато, ако се гледате в този файт, Райден имаше абсолютно 100% победа. Но не, след като Шива му изгори отрязан инсинерейт на ръката му към края на файта, той просто реши да се предаде. Ой, ти беше се на ръка. Извинявай, той победи бога Шива, бога на Destruction, който има не една, не две, цели 4 ръце, fucking shit. И му взе 3 от ръцете. Шива му пърли половиното лице, той просто реши да му се усмихне, след като си облиза устите, което беше и целият файт така завърши. Но поне се свърши с респект, както при много файтове в Рекърто в Рагнарок. Райден и Шива е изключително, като го кажа, много скучен файт. Той и с него и без него, реално погледнато, няма никакъв смисъл. Тут, нали, обясня. След това не сме виждали особено Шива в никаква светлина или нещо. Но мога да кажа, че този файт е меко казано разочароващ. Поне според мен. Естествено, за да може да има нещо, са го сложили. Сега вече харесвам Шива, харесвам и Райден. Това файт беше ужасен. Това искам да кажа, това искам. За това много дрънкам, просто ми стана казвам за това файт. Окей. Сори, че дрънках толкова много. Ако не ви харесва как дрънкам, не май бе. Може да се сабскайбнете за мене. Бай-бай, приятен ден, до нови срещи, са видим на следващото видео. Ай, чао! They say they're a fan and they don't go and click the button. Oh shit! You gotta subscribe. You gotta subscribe to the channel, man.